искам да благодаря на Famous House и въобще на хората, които са сетили за всички нас, които сме дали по-голяма част от живота си, за да бъдем една част от обществото, което дава своя вот за звездите на България. Благодаря на всички, които са ми помогнали да стигнем до тук и на хората, които са сметнали, че името ми е достойно да бъде на тази алея и да има повече хора като Famous Girls, които се сещат за всички тези, които са дали по-голяма част от живота си за нещо хубаво. Благодаря на всички.